спорта ме е научил на много неща. На първо време дисциплина, на второ време да знам, че когато е най-трудно, не е момента да се откажеш. Тогава е момента да натиснеш най-много, защото след това следва победата. И ето и пример в корпорацията, както се случи. Нали, стана най-трудно, обаче аз казах, няма да се дам. И това е в всеки спорт. Аз практикувам различни видове спортове в годините и се пускам във всякакви приключения, свързани с спорт. И един от тях, да кажем, е борбата. Където идва момента, в който ти с противника влизате, нали, в схватка, вие се борите 2-3 минути, но и двамата сте изморени. И в момента, когато сте най-изморени, обикновено побеждава този, който натисне повече. Той, който има повече желание за победа. Но това нещо общо взето го научих и с годините. Защото когато си на 20, когато дойде тежкия момент, може да дадеш задна. Когато минеш някакъв житейски опит, ти учиш някои неща за спорта, включително.